Атанас Запрянов е от ГЕРБ и е неадекватен и физически министър на отбраната. Надежда Нейнски, Михайлова. Очаквах Иван Костов да Надежда предложа. Михайлова, Нейнски после, да. Аз съм в потрес. Усмивки от старите ленти. Шокиращо назначение. Това е нещо смесено между историята на СДС и на настоящо на ГЕРБ. Назначено от ГЕРБ за посланник в Турция. Турция тя беше... Потресаващо назначение. Аз не мога да повярвам. Скелети от гардеробите вадим. Следващите. Образованието. Сергей Игнатов, ГЕРБ. Египтолога. ГЕРБ абсолютен. Дори не знам дали как да го коментирам. Енергетиката. Трайчо Трайков. ГЕРБ. Министър на Бойко Това Борисов. е Сергей Игнатов, да ГЕРБ. кажем, да. Трайчо Трайков, ГЕРБ, беше министър на Борисов. Помните по какъв начин позорно си тръгна. 2 факта за него, да знаят българите. Анекс номер 4 на златните находища на България. Криминален анекс, подписан от този човек. Намалява концесионната такса, сваля контрола. И нещо важно, 2011 година този човек усуетява разширението на Чирен. Та сега да ни рекетират малиновци и всякакви крадци с разширение типа Латаки. Продължавам нататък. Ирена Георгиева, туризма. ГЕРБ, съветник на Боршош. Сигнали за корупция, свързани с съоръжения на морето. След смъртта на момченцето с парашута, което това лято почина. Сигнали, медийни публикации, свързани с, че това е един от брокерите, които събират между 15 и 50 хиляди лева на месец от концесионерите, които са с тези батути, с тези парапланери по морето. Приятно, така, Само заради тия медийни публикации не трябва да назначаваш. Началник кабинет Румяна Бъчварова. ГЕРБ. Връзката между Прокопиев и ГЕРБ в правителството на Борисов. Бивш министър на вътрешните работи. Помните ли взрива в Хитрино? Да. Обикаляше нагло като министър на вътрешните. Даже сме снимали там, когато тя беше там. И даваше брифинги. Потресаващ. Това е люпилнята на кадри, която беше и втория ешелон на Продължаваме промяната. Другите, които са абсолютно непознати, всичките са от завършили в Щатите, от НПО-та, свързани с демократичните партии, да ги наричаме петроханци.